Здравейте, приятели! Аз съм Николай, а вие сте с канала на Crazy Fish. Ако за първи път попадате на този канал, ще ви помоля да натиснете subscribe бутончето и камбанката, за да ме последвате и да ме подкрепите в това, което правя. И така, приятели, в днешния епизод, така да го нарека, ще се опитам да ви покажа как да хванете някакви пастърви. Ще опитаме да хванем нещо с ванката, знаете, без него никъде не ходя. Ще опитаме да хванем нещо, но нека ви покажа как ще го направим. Така, какво сме се подготвили? Общо взето, малко ловички. Наши приятели Pro Fishing UK, знаете, без тях никъде. Клипче ще видите, което хванах на ето тази камолка с нощи. Една много красива, уникална балканка. Mockingbird, can't you see? Little girl got a hold on me like yeah. Well, I must admit I can't explain any of these thoughts racing through my brain. It's true, baby, I'm howling for you. Малко дребни силикончета, които всъщност не сме изпробвали нали, точно за щука, но мисля, че ще имат някакъв резултат, понеже е това, което сега ще ви покажа, ми е най-успешното до момента за пастърва. Е този зимен червей в цвят, този жълт, бял, син, имам червен и зелен, който най-много ми донесе успех, тъмно зелен. Аз надявам се вижда. Добро утро! Както казах, ще направим изключване. Ето го моя приятел банката. Всичко е на линия тук, на ниво сме. Пътуваме. Часа е 7:30. Имаме около 40 минути до мястото. Пожелайте ни успех. Ударете камбаната, сабскрайба, лайка и останете с нас до края на видеото. All right. Yeah. Well, I must admit I can't explain any of these thoughts racing through my brain. It's true. Айде. Тук сме. Нека вземе нещата и да започваме. Иване, някакви думи преди старта? Ще ги убим. Ще ги убим? Айде, мама, да ги убим. Така, имаме една изненада за вас и тя е, че днес има дори и състезание и това ще бъде нашето второ състезание с ванката. Тук състезанието е за най-голяма пастърва. Дано успеем хванем някакви пастърви, а ако имаме и най-голямата, ще бъде просто уникално. Ари да се впускаме напред. Good morning. Красота. Morning, guys. Както виждате, не сме сами. Има доста хора. Около 110 човека сме. Дано имаме успех.
пускането на сонара. За какво става въпрос отдолу под нас. Гледайте за какви риби става въпрос навсякъде. От 3 метра и половина до 11 метър долу пълно с риба. Айде да вържим и почваме. Така, стартираме с едно фишче с глава 7 грама. Рибите в момента са на 2 метра. Метър 90 има. На 9 метра има доста. Нека да видим какво ще. Да пускай ми камоли под фотката ли? Пускай надолу. Ето тук, пускай. Пускай надолу. Стига го да потъне. Стига. Това е. Да, нагоре. Какво викаш за тази въдица? Нали ме спасава от капо. От капота спася. С тази голямата клатушка, сега гледай каква голямата скърлушка извади. Да избираш някой штука 1,20 м тук. Почнем какво направим. Баню извади тежката артилерия. Айде! Айде, бай, Иван, разписва, браво, бе. Пусния, пусния. Къде държи? Пусни малко да не скъса, брат. Браво, бе! Откачи ли са? Да. Браво, видявам. Къде си ги слагаме? Да не изкочи. Изкочи. Браво на рибето. Ето го. Айде да сменим малко мястото. Айде! Първата риба Иван откри. Шампиона. 1-0. Well, I must admit, I can't explain any of these thoughts racing through my brain. It's true, but baby, I'm howling for you. Alright, there's something wrong with this plot. The actors here have not got a clue. Baby, I'm howling for you. Айде. Айде, Иване. Айде, Иване. Айде, Иване. Пак ли, бе, брат? Ей. Отново изтървана риба, отново изтървана риба. От 2 часа е нещо, нищо. И току-що Иван му се откачи рибата. Alright. Yeah. Well, I must admit. Да се надяваме да има... О, да, на лайфшот, на лайфшот има. Браво, супер, това е. Браво, бе. 2-0. На лайфшот имам, браво. На лайфшот имам, брат.
Чакай там долу да ти я сложа. Чакай. Браво, бе. Тая е добра, бе. Супер е, бе. Браво. Супер, имаме на лайфшот. Къде е, бе? Тя се е хванала. Тук имаме един хак. Една пувка. О, дай. Айде да се отстраним едни. Браво, човек. Чакай сега само да се опитим чучка. Ето тук тая е добричка доста. 2 на 1, аре. Стана страшна лудница. Его нашия Иван. Току-що изтарва пак риба, понеже всичко е скъсано. Не можах да му помогна с кепа и изтървахме рибата. Всичко беше изпокъсано, пак сме в играта. Дано тук на финала вече да успеем да изкараме някакви рибки. Какво се случва? Тук сега. All of them, or? This is one of the biggest, over 2 pound. That's the biggest. Yeah, just the one biggest. This is our biggest. Yeah, it's a good one. I think this one is the biggest one. Yeah. И край на нашето приключение за днес. Не успяхме дори да се класираме за някои от местата, няма значение. 3 уловени риби, 4 изпуснати. Много труден ден, студен, леко влажен даже. Накрая почна да пръска, да рами. Каквото успяхме направихме. Его и Дияча днеска победима. 2 на 1. Моя приятел Васката. 2 на 1. Добре, ако е харесало това видео, знаете, лайк, subscribe, кампанката и до нови срещи. Чао!